Много добър човек и приятел. Човек, който е енергичен. Той мисли много мащабно. Той е много решителен. Човек с голямо сърце. Той е един прекрасен човек. Лидерът, който знае какво иска. Силно присъствие. Един баща, който всеки би си мечтал. Митко е любов. Годината е 1964. Излиза филмът «Брак по-италиански» на режисьора Виторио Де Сика с участието на София Лорен и Марчело Мастрояни. Представен е Форд Мустанг на Международния панаир в Ню-Йорк. На 3 юли 1964 година в София се ражда русокосо момченце с весел и закачлив нрав. Ражда се Димитър Илчев. Павло момче от блока Гео Милев с разнообразни и екзотични идеи за игри и забавления. От фунийки с графици, гоненици в строеж, с всичките опасности в него и много други. През 1977 година семейство Илчеви заминават за град Тюмен, Русия, по работа. Там на 16 Митко става студент и завързва едни от най-ценните си приятелства, които датират и до днес. Ты российский, Митка, ты сибирский, сын родной Болгарии своей. Для тебя мы сочинили песню, веселее будет юбилей. Митка, Митка, где твоя улыбка, полная задора и огня? Есть у нас различные напитки, Митка, будем пить сегодня. Таки очень много. Если вдруг каким-то штатским лицам кажется, мы с Миткой не родня, мы на них не станем долго злиться. И про это песенка моя. Эх, Митка, Митка, где твоя улыбка, полная задора и огня? 40 с лишним лет мы дружим, Митка. Это, брат, поверь мне. Очень-таки много. Мы рады, что судьба свела нас в этой Сибири, в Тюмени, с тобой, с Россоном, с твоими родителями, которых мы очень уважали. Это квартирка в пятиэтажке. У нас сейчас это Утиное озеро называется, где она стояла. Ну, очень много воспоминаний. Завръщането на Митко в България е последвано от казарма и държавна работа. През 1992 година, заедно с бизнес-партньора си Боряна Радева, създават фирма Евромаркет, която се превръща в еталон за качество и успех в света на строителната и индустриална техника. Честит юбилей, Митко! Това е привилегията да работиш в интересни времена. От перестройка през война, между два века свобода. 60 години. Дългия път е признанието. От гаечния ключ до познанието. А помниш ли онези времена? Само с една кола, аз и ти и една 20-тонна верижна макара. Избъднахме една мечта. Здравей, господин Илчев, Митко, приятелю. Откакто се познаваме, ти нито за миг не отстъпи от пътя, който си поел. Смело се бориш за постигане на целите си, побеждаваш и вървиш храбро напред. Ти създаде една могъща империя. Империя от верни хора, които завладяни
по твоята позитивна енергия, мъдрост и добро сърце, вярваме само в едно – победата. Ти си човек, който е енергичен, който освен, че е енергичен, може да енергизира, да запалва, възпламенява другите хора около себе си, колеги, приятели. Ти си човек, който довършва всичко до края, изключително последователен, решителен и всичко това ти го правиш съчетано с една страст и човечност. С господин Учев се запознахме преди 17 години, когато ни свързи работата в Евромаркет. Той е една изключителна личност, бих казал изключително интелигентен човек, човек с голямо сърце и най-важното за един мъж, човек, който си държи на думата. Аз определено не познавам човек, който догори повече в работата си от баща ми. Вижте Евромаркет Груп и ще видите баща ми като професионалист, като личност. За мен създаването и развитието на компанията е делото на неговия живот. Като през всички тези повече от 30 години, той не е просто локомотив на компанията. Той е своеобразен вдъхновител, ментор и приятел на всеки един от нас, на всеки колега, на всеки служител на компанията, като винаги се е стремил да накара хората да покажат най-доброто от себе си и да успеят в професионален, в личен план. За мен той е истински лидер. Позитивният поглед на Митко и високият професионализъм са особено ценени и от клиентите на Евромаркет. С кого асоциирате Евромаркет? С Илчев. Винаги, когато има нещо да се карам с някой, му се обажда на него. Така че Илчев понася, той е вълнолома, който понася така яда на клиентите първи. Как бихте го описали като мениджър? Неговите резултати са оценката му. След 30 години виждате, че фирмата процъфтява. Това означава, че каквато оценка да дам, различна от добра, няма да бъде вярна. С господин Учев се работи много лесно. Разбира се, това нещо е минало през времето и е доказано с нашите взаимоотношения. Трябва да ви кажа, че той е един прекрасен човек, а фирмата, която представлява и това, което те успяват да направят за нас, е нещо страхотно. Уникален човек, уникален. Уникален човек, приятел и професионалист. И в работата, и в личния си живот Митко вдъхновява хората около себе си. Досегът с него е гаранция за личностен ръст, развитие и ценни уроци. Кой е най-ценният съвет, който си получила от него? Да не мразя. Да не мразя, каквото и да е. Дори нещо да не ми харесва, пак не е мразене. Затова, според мен, това е един много важен урок. Едно от най-ценните неща е, например, да довършваш нещата до край, както той казва, да има някакъв ендинг. Като започнеш нещо, премислиш го, вземеш съответните действия, в крайна сметка трябва да стигнеш до някакъв резултат. Друго изключително ценно нещо е да мислиш позитивно. Както казва той, утре слънцето пак ще изгрее от изток. Така че утре започваме от начало. Дори днес да е било предизвикателно, утре започваме от начало. Чрез този път, като баща и син, който извървяхме, си ме научил на някои неща. Едно е сигурно и това е търпение. От теб видях като пример някакси, качеството, мога така се израза, на покой, да си по-спокоен като човек. Някакси мисля, че ти носиш огромна отговорност, обективно погледнато спрямо други хора. Спрямо всички останали, според мен, ти носиш една от най-големите отговорности в случая като лидер. И въпреки това ти показваш една непоколебимост. Бих казал, наистина, че се чувствам по-сигурен, по-спокоен и мисля преди да върша неща повече, отколкото ако теб те нямаше. Ти си ме научил също да мисля преди да действам, да правя всичко с чалъм. В личният си живот Митко е всеотдаен баща, внимателен и грижовен любим. Митко за мен е любов. Митко за мен е герой. Митко за мен е съвършен. Той е един много всеотдаен баща. Независимо от това, че е много ангажиран човек.
винаги в срещи, нали, с много ангажименти, аз винаги съм могъл да разчитам на него, независимо дали физически сме били близко или съм бил на разстояние. Той винаги е проявявал емпатия и винаги е взимал нещата при сърце, за което съм му много благодарен. Като баща аз съм забелязала, че той е много решителен. Винаги поглежда неща в детайли. Много е грижовен за цялото семейство. За мен, моят татко е един баща, който всеки би си мечтал, всеки би го обичал, всеки би се грижил за него и много други хубави неща. Бих искал да почна от началото, когато бях по-малък. Като бащина фигура, определено в началото си имаше това силно присъствие. Ти беше една стена, която не ми позволяваше да падна. Аз се опирах непрестанно на теб. Ако те нямаш, аз просто щях да падна. Като малък имах нуждата така да се опра до някой. Това е много важно. И ти беше там. Лека по лека, докато пораствах, нали, това, може би физическото присъствие почна да отслабва. Но това не бих казал, че е нещо лошо. Това някакси ми помогна да бъда по-самостоятелен, което в истинския живот аз няма да се справя, ако не съм самостоятелен. За 60 години Митко преминава през много неща. Предизвикателства, успехи, радости, гордости, вдъхновения. Още толкова му предстоят. Но като че ли най-важни са онези доброта и човечност, които той оставя като следа в хората след себе си. Ето защо те не спират да го ценят като успешен професионалист, добър приятел, сърдечен любим и прекрасен баща. Мите, честит рожден ден! Пожелавам ти да си здрав и със все същия непобедим младежки дух. Обичам те, приятелю. Мы с Мариной Викторовной поздравляем, Митка, тебя с этим маленьким скромным юбилеем. Желаем здоровья. Здоровья. Удачи. Хай живе и процветай, та процветая болгаро-советската дружба. Всем привет, у нас комары. С юбилеем. С юбилеем. Ура! Ура! Партнер, в този ден ти пожелавам с лекота да успяваш и занапред да побеждаваш. Ти си пример за добро сърце, бизнес в добри ръце. Да илядиш в здраве и в красота. Да имаш с какво да се похвалиш. Победител в трудни времена. Благодаря ти, че ти има. Честит юбилей! Уважаеми господин Илчев, приятелю Митко, честит рожден ден, честит юбилей! За нас, семейство Бечеви, е радост да те поздравим за 60 годишния юбилей. Твоят опит, житейска мъдрост, човешка деликатност и отстояване на принципите, които следваш, и позиции е пример достоен за подражание. От сърце ти желаем следващите 60 години да извървиш път, който винаги да те води към сърцата на хората, да имаш нови цели, които осмислят дните ти и да те правят истински щастлив. Уважаеми господин Илчев, желая ти много здраве и през следващите 60 години, много щастливи моменти, честит юбилей! През годините заедно с теб извървяхме един много интересен път. Имахме невероятни преживявания, случки. Постигнахме не една или две емблематични победи, за които ще си спомняме, разказваме и забавляваме. Пожелавам ти занапред да имаш такива красиви, забавни, изпълнени щастие и радост и смях мигове. Бъди здрав, бъди силен, бъди себе си. Наслаждавай се на цялата красота на живота. Пожелавам ти приключения без край. Честит юбилей! Скъпи татко, честит рожден ден, честит юбилей! Пожелавам ти да запазиш своя хъс, пламък и огромно присъствие във всяко нещо, което правиш. Бъди здрав, разполагай с времето си, а не то с тебе. Нали знаеш, 60-те години са новите 40, така че честита втора младост. Благодаря ти за всичко, обичам те. Здравей, баща ми. Днес сме се събрали тук, за да отпразнуваме един много специален за теб празник, именно твоята 60-та годишнина.
Бих искал първо да почна с това, че това не са просто 60 обиколки на Земята около Слънцето, откакто ти се родил. Това са, ние честваме 60 години на твоя личен, професионален и семейен прогрес, бих казал, в които ти тези 3 сфери несъмнено си показал колко си успешен. Имаш, постарал се да изградиш здраво и интелигентно семейство. Сигурен съм, че в професионален план като лидер си се постарал да изградиш един наистина сигурен и отбор, на който може да се довериш на всеки един по-отделно. В личностен план няма, ако почна да конкретизирам, малко ще задълбавам и мисля, че видеото ще стане прекалено дълго. Много те обичам, баща ми. Бих му пожелала много хубав рожден ден, много подаръци, много приятели, много обич, и много други хубави неща. И другия рожден ден да е още по-хубав. Обичам те, тате! Честит юбилей, тате! 60-тия юбилей е много така важен, защото това доказва, че си натрупал още повече опит в живота и това дава повод да те слушам още повече. Пожелавам ти да ни обичаш така, както и сега ни обичаш, даже повече. Пожелавам ти много късмет, много радост и най-важното е много здраве. Много те обичам, тате! Скъпи Митко, благодаря ти за всичко, което си ми дал. Цялата любов, радост, внимание, отношение, сигурност, спокойствие, с които си ме дарил. Благодаря ти изключително много. Пожелавам ти да бъдеш здрав, да бъдеш щастлив, да покоряваш нови личностни върхове, да бъдем заедно, да се обичаме така, както се обичаме сега, винаги напред и нагоре. Честит юбилей! Обичам те! Тук при нас и нашият любим Бари. Той също те поздравява с твоя юбилей и ти казва, че много, много те обича. Баба Ванга мне во сне сказала: будут еще встречи, не грусти. 60, казалось бы, немало. Столько же, поверь мне, впереди. Ах, Митка, Митка, где твоя улыбка, полная задора и огня? Что же нам напела наша скрипка? Жить ты будешь, в общем-то, очень долго. Передай своим родным и близким, всем гостям тюменский наш привет. Мы далеко и очень близко, расстояний между нами нет. Митка, Митка, где твоя улыбка, полная задора и огня? Дружба не стареет, наша Митка. Жить договорились, очень много. Митка, Митка, где твоя улыбка, полная задора и огня? Озорная получилась песня, мы еще бы спели. Ну, парни, хватит уже на сегодня такие. Митка, Тюмень поздравляет с юбилеем!